на нито един от участниците в класацията на най-добрите защитници. Отбора не допусна загуба. Най-много обаче изпъкна човекът, когато виждаме в момента, Християн Петров. Наистина много добро представяне в матча срещу Левски, дерби, което завърши при резултат 1-1. В някои от своите показатели обаче централният защитник на ЦСКА наистина впечатлява, цели 7 въздушни единоборства и в същото време 7 пресечени и центриране. Сякаш Християн Петров вече дава една много-много сериозна заявка, че дори когато някой от контузените бранители в ЦСКА се възстанови, доли и Юрген Матай, той отново ще бъде достатъчно конкурентен и сякаш има пълните аргументи за това. Ние много лесно можем да направим справка колко висококласни бранители на неговия пост, с колко такива разполага отбора на ЦСКА. Започвайки с национална Люксембург. Това е Енес Махмутович. Знаем за възхода, който има тази страна в европейския футбол. Брайан Кордоба идва футболист с страхотна визитка. Невероятен атлет, страхотен футболист. Двамата нидерландски бранители, които са доказали с годините в отбора на ЦСКА, Юрген Матай, да, той е контузен в момента, това е така, но и Мено Кох, но Християн Петров успява да се пребори с всичките и мисля, че е защитник с най-много минути от ЦСКА от началото на сезона, а и в този матч срещу Левски бе един от най-стабилните за отбора на ЦСКА и допринесе за така силната изява в дефанзивен план на армейците. Успя да неутрализира всичките дълги подавания към Рикардиньо, най-вече и към Роналдо. Да, които са един от патентите в играта на Левски. Така че не случайно той е основен стълб в отбраната на младежкия ни национален отбор, но аз съм убеден, че съвсем скоро ще се превърна в основна фигура и за А-отбора на България, тъй като щом успяваш да се пребориш с тази невероятна конкуренция в ЦСКА, значи определено имаш качества и защо пък да не така, реализира и някой трансфер в Западна Европа. Аз искрено много му се радвам. Мои приятели, с които коментираме родното първенство, много добре знаят, че аз много подкрепям този футболист и съм му изключително голям фен и се надявам да успее и се радвам, че той по този начин се справя в родното първенство. Той освен това има и добри лидерски качества, тъй като е капитан в младежкия национален отбор, вече бе викан при мъжете. Изключително висок индекс от 19.33. Това за защитник без гол или асистенция, нещо наистина доста рядко срещано. Под него намираме левия бек на Хебър, Роберт Мазан, който успя да отбележи гол. Също така даде и 2 асистенции, 2 пресечени центрирания, 2 успешни центрирания, също доста висок индекс. След това е Цунами, който виждаме, че успял да пълни всяка една от графите. Даниел Ками от Локомотив София е на четвърто място и Ерденис Горища е на петото място. Общо взето доста сериозни имена попадат в Бет Лига в нашата класация. Факт. Аз нямаха да не изтъкна Роберт Мазан и неговото попадане в тази класация, тъй като Цунами нееднократно е член на топ 5 на защитниците, на най-добрите защитници за кръга, но пък Роберт Мазан и в частност и Хебър като цяло ми правят много добро впечатление. Може би ние ще говорим малко по-напред във времето за Хебър и за сезона, който прави отбора от Пазарджик, но определено Роберт Мазан е футболиста, който е внася сигурност и със своя опит и помага много на защитата. Знаем, че там вратарския пост е на ротационен принцип. Знаем, че Любослав Пенев така обича да ротира своите голкипъри. Но че дори и централни бранители, но Роберт Мазан е едната константа в защитата на Хебър, така че много се радвам, че успява да попадне в тази класация. Мисля, че дали той не беше и част от, разбира се, в едни по-добри, може би за него времена от националния отбор на Словакия. Да, също така има мачове в Лига, ако не се лъжи, в един дори е пазил за кратко Лионел Меси, който също е някакъв атестат. Освен това и говори доста добре български, за което, разбира се, комплименти. Някои хора казват, кажи какви са ти халфовете, за да ти кажа какъв ти е отбора. Нека да видим кои са нашите.